33 подкаст. Мен казвам се Мартин Любенов и съм учител по човек и природа, биология и химия от 3 до 7 клас. Кратко за мен, завършил съм специалност биотехнология в Софийския университет. Всичко около нас е живо. Имаме около от 5 до 15 хиляди бактерии и покрай тях и вируси. Съм отворил онзи забранен шкаф отдолу под мивката, който е бил пълен с перилни препарати и химикали. И така всъщност съм се натровил с даден химикал. 33 подкаст. Здравейте, в момента се намираме в библиотеката на 33-то основно училище Санкт-Петербург и днес на гостин е господин Любенов, който преподава от 5 до 7 клас по химия и по биология. Бихте ли се представили с няколко думи? Здравейте, много се радвам, че гостувам най-сетне във вашия подкаст. Накратко за мен, казвам се Мартин Любенов и съм учител по човек и природа, биология и химия от 3 до 7 клас. Завършил съм специалност биотехнология в Софийския университет. Знаете ли какво е биотехнология всъщност? Обяснете. Биотехнологиите са всичко свързано с производството на лекарства, ваксини, храните, които всекидневно ние приемаме, отново са продукт на биотехнологиите. Магистърската степен завърших инженер по функционални храни, по безопасност на храните. И така, ето ме тук при вас, за да предам всички знания, които съм натрупал. Какво ви накара да станете учител? Беше много случайно. Понякога съдбата си казва своето. Никога не съм вярвал, за мен учителя, моите учители всъщност бяха един изключителен пример. И вярвах, че тези хора наистина те знаят всичко. Тези хора за мен бяха богове. Никога не съм си мислил, че аз мога да бъда достоен, но някакси така се случиха нещата, че започнах като учител. Как решихте точно химия и биология? Какво ви прилича в тези науки? Какво ме привлече? Всъщност биологията е по-голямата ми страст. Знаете, ние в момента и учим в 7 клас, че всичко около нас е живо. Реално от най-малката клетка до най-съвършеният организъм. Природата е толкова съвършена, че колкото и да я изучаваме, ние никога не можем да достигнем до пълния капацитет. И така, всъщност, биологията и химията върват ръка за ръка. Коя е любимата ви тема за преподаване и защо? Коя е любимата ми тема? Може би темата с бактериите и с вирусите. Защо точно бактерии и вируси? Това е нещо, което ние не го виждаме с просто око, но те са около нас. Благодарение на бактериите ние си их похапваме хляб, ядем кисело мляко, пием алкохол, приемаме оцет и други. А защо вирусите? Всъщност вирусите са едни малки частици, които в момента върху нашите ръце не сме се измили. Имаме около от 5 до 15 хиляди бактерии и покрай тях и вируси. В момента е сезонът на вирусите. И така, тези теми са много интересни за мен, а и за учениците, защото това е нещо, което те не могат да увидят с просто око. Доколко важен е експериментът в живота ви и вие правите ли експерименти? Всекидневното от нашия живот всъщност е един експеримент. Всеки ден ние се сблъскваме с различни казуси, с които ние трябва да се справяме. За мен експериментът е, може би, 90% от обучението ни. Защото в днешно време учениците са много по-различни. Това не са учениците преди 30 години, в които теорията е основната част. Днешните ученици са много по-различни. Те искат да докоснат, искат да видят даден експеримент, да усетят дадена материя. И за мен лично експериментът е много важна част от образователния процес. Как се чувствате като нов учител в нашето училище? Страхотно. Ви казах, вече втора година съм учител в нашето училище. Общо имам 3 годишен стаж. Смятам, че човек попада точно там, където трябва да попадне. Нашият колектив е млад, работим много, постоянно променяме образователната система към новостите, въвеждат се STEM уроци, което
това е една много важна част за развитието на едно училище. Нали? Училището трябва да се развива. Както учениците се развиват, така и учителите също трябва да полагаме усилия. Какви иновативни методи използвате, за да направите уроците по-интересни и достъпни? Иновативните методи, които в съвремието ни предлага, на първо място се създадоха много приложения, които вие също учениците може да ги използвате. Mosaic е едно такова приложение и то пресъздава с изкуствен интелект 3D изображение, за да го видим. В днешно време някакси учениците имате много кратка памет. Защо? Това е от цялото това скролване в интернет. Реално вашата памет възприема секунди. Вие имате зрителна памет. И когато вие го видите, като в час видите го това нещо, представите си го, така вие го запомняте. Дори да не го прочетете след това пак. Стара се да преподавам с новите иновативни методи, STEM уроци, наблягаме на презентации, свързани с нашата работа. Учебникът е неизменна част от обучителния процес, но за да можем да си го представим, да го видим, на нас всъщност ни е нужна и новата технология. Знаете, че изкуственият интелект в момента много навлезна в образованието. Смятам, че той трябва да се използва за нещо хубаво. Работим с Smart Test, знаете вече, тестовете са много по-различни, много по-цветни, те са като една игра. Целта не е когато чуете тест и край вече мозъкът ви блокира, а когато видите самия тест да приложите пълния си капацитет на знание. И така да бъде по-интересно и за вас. Разкажете как прилагате химията и биологията в живота си, имате ли си градина? Да, всъщност хобитата ми извън училище отглеждам пчели. Пчелар съм и така някакси възхищавам се на природата, колко съвършена може да бъде тя. Всекидневно ви казах, че се сблъскваме и с редица експерименти, даже ако не беше биологията и химията, може би в момента нямаше да си говорим. Като малък, бил съм много мъничък и съм отворил онзи забранен шкаф отдолу под мивката, който е бил пълен с периодни препарати и химикали и така всъщност съм се натровил с даден химикал. Така че ако не е била медицината, не е била химията да могат тези доктори да ми помогнат, смятам, че това си един експеримент в целия живот, защото ако ние не знаем кое е опасно за нас, няма да знаем от кое да се предпазим. Кое ви е по-близко до сърцето? Химията или биологията? Бих казал и двете. Защото да, природата е нещо съвършено, но без химия всичко около нас е химия. Химичен процес. Дори да се влюбите в някой човек, отново във вашия мозък протичат множество химични процеси. Така че химията и биологията върват ръка за ръка. Кое за вас е най-голямото постижение, което сте постигнали в образованието си? Бих казал, че имахме една студентска практика в университета и там всъщност посещавахме инвитро центрове. Знаете ли какво представлява инвитро? Горе-долу, но все пак искам да разберем това. Инвитро процедурите всъщност е създаване на живот по изкуствен начин. Инвитро процедурите помагат на родители, които не могат да имат деца по естествен начин. Знаете ли, попадал съм на много ситуации, в които медицината прави всичко възможно. Какво прави доктора? Той взима мъжките полови клетки, взима женските полови клетки, съединява ги, обаче нещата не се получават. Знаете ли, тогава всъщност видях за първи път колко съвършена може да бъде природата. И колко всъщност, ние хората си мислим, че знаем всичко, владеем всичко. Да, животът ни е толкова забързан, животът ни е толкова напрегнат, който водим, и в един момент някакси забравяме за истинството.
Че всъщност нашият биологичен часовник и че нашата природа са неизмерима част от нас. Така че може би това беше една от най-интересните постижения и практики, които успях да се докосна лично, защото това да създадете живот, мога да кажа, че да видите сълзите в очите на тези родители, мога да кажа, че няма по-голямо богатство от това нещо. Ако не бяхте станали учител, каква професия бихте избрали? Не мога да си помисля, ако не бях учител. Реално, някакси тази професия ме преоткри. Работил съм различни професии, лабораторен експерт в Софийска вода, но знаете ли, когато влезнеш в класната стая, целта не е просто да си изпееш урока и да станеш и да се излезнеш. Вярвам, че учителът е този, който запалва този пламък във всички вас. Защото когато аз оставя една малка частичка в вас, някой ден вие ще я предавате и ще я разказвате на вашите приятели. Така че не мога да си представя да не бъда учител. Искате ли да ми попитате вие някакъв въпрос? За нас учениците или точно за нас тримата? Тъй като с вас се познавам отскоро. Преподавам на 7 клас, близо вече 2 месеца. С какво вие са ви интересни часовете? Искам да видя вашата гледна точка, защото някакси учителите, ние си мислим, че преподаваме прекрасно, че всичко е наред, Каква е вашата гледна точка? Как вие виждате през вашите очи образованието в нашия час или в нашето училище? Аз за себе си мога да кажа, че в принцип младите учители и вие някакси ни разбирате, вие сте на нашия къл и разказвате изключително интересни истории. И всички експерименти, които ни казахте, че ще направим, които ще направим, звучат интересно. И затова влизаме всички, когато чуем, че имаме химия или биология, абсолютно всеки път в междучасията се радваме, защото ще сме при вас. И винаги чакаме момента, в който ще настъпи за първият ни експеримент. Супер, супер. Много се радвам да го чуя това нещо, защото всички тези усилия, които полагаме всички учители, в един момент има и резултат от тях. Винаги, дори аз когато съм учил, има учители, които просто изгаряхме да бъдем в техния час. Но и винаги имало и учители, които някакси с трудност влизахме в часовете. Супер, много се радвам. Ти? На мен също ми харесва часовете по химия и биология, защото аз това ще го уча за напред. Супер. И ни помага страшно много. Вярвате ли, че всъщност биологията е бъдещето? Може би в момента видяхте преди няколко години, вие сте преки наследници на COVID-19. Видяхте как един вирус успя да затвори целия свят. Мога да ви кажа като учител по биология, че в биологията всъщност е бъдещето. Не само в компютрите, защото последно време всеки казва учете компютри, учете езици. Да, те са важни неща, но мога да кажа, че биологията от тук насетне ще е нещо, което ще се развива много. Тепърва, виждате, се откриват лекарства за неизлечими болести, създават се 3D органи, което това е, мога да кажа, бум в биологията. Супер! Много се радвам, че днес проведохме този подкаст. Беше изключително интересно и полезно да се срещнем с вас и да видим другата гледна точка. Не само през нашите очи, но да видим и през вашите очи. И първо обещавам, че ще следват много интересни експерименти, като първият експеримент ще бъде изследването на витамин С в лимоните, портокалите и другите цитруси и всъщност ще останете очаровани, че в лимоните няма витамин С. Колкото и вашите родители да ви казват, пий повече лимони, за да си здрав. Може ли да ни разкажете кои експерименти ние ще изучаваме в 7 клас? Тепърва
следват много интересни експерименти. Нали, споменах ви за витамин С, но един от следващите ни експерименти е всъщност според вас, кой е най-мръсният предмет в живота ни, в ежедневието ни? Парите. Да. Парите, нещо друго? Градския транспорт, телефоните. Знаете ли, миналата година с учениците, вашите предходни съученици от 7 клас, изследвахме бактериите върху парите. Тази година нашият експеримент ще бъде кой е най-мръсният предмет около нас. С очудване ще осъзнаете, нали, ще видите с експеримент колко много бактерии, нали, парите са може би едно от най-чистите неща. Знаете ли обаче кое е едно от най-мръсните? Какво е? Вашите телефони. Защо? Какво правим ние? Прибираме се вкъщи, нали, мием си ръцете, обаче хващаме отново телефона ни. Реално погледнато, бактериите върху телефона ни се прехвърлят и върху ръката ни. Нали, смятам, че след като мина COVID-19, никой не си дезинфекцира телефона. Така че, тепърва следват много интересни експерименти, освен с бактериите върху парите, ще изследваме и колко опасни могат да бъдат и енергийните напитки за вас, защото някакси учениците в момента ви представлява интерес, нали? Не само енергийните напитки, но и вейпове и много нови, бих казал, опасни вещества, които навлезнаха нали, във вашите среди. Така че ще се постарая с експеримент да ви покажа колко опасни могат да бъдат те, нали, за вашият организъм. Защото да, вие сте млади, вие искате да опитате, но понякога не всичко на всяка цена. Нали, вашият живот е един. Не го пропилявайте. Благодарим ви. Благодарим и на вас, че ни гледате и ще се видим скоро.